Топка-то! Айди, забивай! Палави! Да. Дерпай ринга! Забивай! Браво! Айди! Браво! Как се радва, бъде! Браво! Айди! Браво! Прекрасен! Браво, тати! Не го хлопай ринга! Той да знае с какво си има работа. Айде! Айде! Давай! Давай, няма... Не се разсейвай! Забивай! Забивай в ринга, докато... Не го дърпай ринга! Дърпай, забивай стопката! А, така! Браво на Калуяни! Айде, тати, пак! Пак! Давай! Браво! Айде, татко! Стига го лапа, това ринга! Да. Първият урок на Калуяни по баскетбол. Предстои да се научи, че не трябва да лапа ринга. Браво на ма! Трябва да може да стигне с глава до ринга. Опа! Браво! Айде, тати, забивай! Браво! Айде бе, забия вътре! С две ръце, можеш ли? С две ръце. Калуяни! Няма лапа и топката, забива в коша! Няма се разправяме! Вкарай мамо вътре в коша! Айде, тати, тука! Коша, вкарай я! Забия бе! Забия тази топка в коша, няма се разправяме! Няма се разправяме с тези цял ден тука, айде! Давай! Забиваш ли ти в коша? Омръзна му. Еми сега иска да си я лапа. Айде, спирай!